Сюблимният момент дойде. Бети и Ники са пред портата на фермата, за да оценят свършеното през тази кошмарна седмица. Егоше! А, заповядайшки хора има тук. Какви хора има? Заповядайте. Здравей. Сега, изведете кошниците. Те са за масата, трябва да ги сложим. Слава Богу, са сухи, защото вече имаме покривало. Модерна работа, бе. Това е сега. Това е коне. Извинявай. Чакай, дай ли се мъчим. Отворете от друга. Това, че имате кошници и дали ще ги получите и ще останат тук, са две различни неща, нали знаете? Как се справите с задачите? Самоорганизирахме се и се справихме. Що? Къде беше фермера да ви организира? Болен или надоен до късно. Сега по отношение на самоорганизирането, при положение, че изчетах всички задачи пред всички, при положение, че казах, вие определете къде ви е най-лесно да се включите, за да използвате пълния си потенциал. Всеки си каза къде предпочита, аз се записах, бележката е в джоба ми. Добре, ами дори на донеси сладката да видим сладкото и маслото ли каза? И маслото. Не ще се смеят. Сладко. Дарина, дали ще може да донесе всичкото масло и такова са? Това е гурме масло. Що миш, какво голямо купичка? А, не, тя купичката. Нищо страшно, аз съм тръмбран. Ние сме. Така. Това е, което успяхме от бурилото да изкараме. Какво? Три часа. Това е всичко, което успяхме да изкараме от бурилото. Три часа не съм спрял. Сега, вие подигравате ли се? Не. Обаче, много държим. Много държим. Технологията нещо бъркаме, не знам какво има три часа. Момент. Ама чакайте. Момент. Ти топла вода сложи ли? Топла не. Къде? Добавях студена да се отделя. Положението с маслото е града. Ред е на сладката от сливи и боровинки, които бяха приготвени цели 4 дни. Ама, какви са тия мръсни буркани? Оле, майкове, и бурканите не сте си измили. Пестил. Това не е пестил, това е резил. Това е сладкото от боровинки. 11 лева боровинки. И вие да ги урезелите така, грехота. Вие сте го преварили. Става за захарни петлета. Правих ми се захарни петлета. Да видим това. Това като ръчел ли е нещо? Първата задача, според мен, това сладко не може да се еди. Това се еди. Не съм виждал такъв модел сладко в сливи, но пък може да го патентувате някъде. Ситуацията за фермерите за сега хич не е обнадеждаваща. Как Бети и Ники ще оценят работата по останалите задачи, ще стане ясно веднага след рекламите. Наставниците на фермата Бети и Ники са на инспекция при участниците. До този момент проверени бяха бурканите със сладко и няколкото грама масло, които Яни успя да избие в последния момент. И коментарът на Бети беше повече от красноречив. Вие подигравате ли се? Не. Това не е пестил, това е резил. Сега е време да бъдат проверени и останалите задачи. Така, имахте за задача да направите две черги. От два дни се тече на този стан, защото преди това ни беше довършено монтирането. А сега, ако развием малко от тази страна... Аз виждам колко сте на... Да, но това е наистина от два дни. Така, на което две момичета основно до тук такаха. Значи следващия път, като дойдеме, трябва да има две черги. Две черги? Едно е такова бурканче, Алек и моят брат. Поне 24 часа да си имам
занимавка и да не ми е скучно учиш. Не бе, така по-малинко си дялкам, дялкам. Алек, извади на момичето, че и са иди, бе. Да, бе, дай, бе. Не, сега ще извадя вас. Сама тя ще извадя, бе. О, ще щупиш нож. Това сладко пет лъжици, момче, направо по-че става лошо от благо. И направо те натрашко. Това е простора, който вече използваме. И така по самоинициатива по този начин го покрихме отгоре да предпазвам. Добре, добре. Яни, да не се обидите, че говорим така, ама нищо не става тия първите три задачи. Масло, сладко и това, брат. Знам, бе. Просто и казвам, че нищо не става. Ники, ти като един мъжестет ще кажеш ли как са изпълнени перденцата? А, от тук виждам, че първото перденце е много по-късичко от останалите перденци. Първото перденце е всъщност сбъркано. С две... Не, това е просто плътът не стигна до последно. И решихме, че можем да го направим малко дизайнерски по... Този плът? Но аз виждам колко много плът имате. И тук имате още. Ето. Честно ти казвам, това ми казаха и на мен. Казаха ми, не стигна плата от тази страна и ние са това го правим. Още една юрта, бе, хора. Какво? Добре. Оле, ви направо... Каквото ми беше казано, това казах. Нямам думи, думи вече нямам. Съжалявам. Дарина изпадна в доста конфузна ситуация, която нагледно показа до каква степен тя, като фермер на седмицата, осъществяваше реален контрол върху задачите. Хубавото за нея поне беше, че оценката за възглавниците, които Марина абсолютно самостоятелно направи, беше отлична. Ред е за проверка на оранжерията в голямата градина, която предизвика избухналата война между Дарина и Станислав. Първото нещо не е 5 метра. Второто нещо. Наклона не е достатъчно голям. Да, третото е нещо. Наклон. Няма ги надлъжните летви. Защо? Той е найлон. След няма и една седмица, няма да е здрав и няма да е жив. Бети, много се радвам, че повтаряш моите думи. Нали? Да, но от друга страна ми се реве, че го казваш, защото наистина смята... Мен ми се реве, че ми даваме едни материали, които вие ги опропастявате. Защото това струва пари, нали? Този найлон струва пари. Казах няколко пъти, спорих с тях. Едноскатен покрив означава, честно казано, доста добър наклон, за да може лесно да се оттича вода. Да. Значи, аз съм била права да настоявам. С мен имаше скандали, имаше спорби, дори в един момент ме се казва, да разбираш повече, направи си го сама. И за всичко по принцип така ме се казва. Защо не е оправено тогава? Защото имаш детска градина, която казва, няма пък да бъде на твоята, а пък ако искаш, направи си го сама. И толкова. Ама това беше работата на тази детска градина. Ти трябваше да ги стегнеш. Значи... Същата тази детска градина, тя как правеше да всички тези неща? Хората... Вие до тук градяхте и направихте толкова много неща. Къде е по-хубаво, Бети... къде е по-лошо, нали, това е различно, но... Като стигнеш до липса на самомотивация, като стигнеш до тази, до този предел и виждаш, че думата ти изобщо не се чува, дори не те оставят да си довършиш изречението, камо ли да предадеш указания, които си получил от наставниците. Ти не просто... смяташ ли, че грешката е в теб тогава? Добре, кажете къде, кажете в какво. Ако бяхте на мое място, по какъв начин щяхте да реагирате, да заключите съндъците с продуктите ли? При положение, че днес аз, например, казах, значи всичко няма да обядваме. Стъпка по стъпка. Цялото поведение на един човек говори и действа против него или за него. В случая, явно от самото начало, твоето поведение и начин на общуване с фермерите е довел до този колапс, в който изпаднахте вие. Дарина отнесе почти същите забележки и при огледа на по-малката оранжерия, а похвала получи работата на Яни и Калоян за направата на клетката за пътпъдъци. И сега е време фермерите да чуят точно това, което всеки от тях очакваше да чуе. Тази седмица е фатална, защото дано да е най-низкото, което сте постигнали и да тръгнете нагоре. Защото ако продължавате надолу, то ще си умрете гладни. Първо маслото. Сгрешена технология, оттам нула резултат. Сладкото по същия начин. Щупихте си вилицата в него, нали така? Чергата не сте си ги довършили, перлетата не бяха направени както трябва, не са надиплени еднакво. Последния прозорец, единия
и другия край имаха толкова разлика. Като имате толкова много плат, останало, да, имате за още ни пердета плат. Заобщо не сме говорили. Да, абсолютно така. Не сме говорили на това, Дарина. Следват две неща, които въобще не сте се постарали. Това са оранжериите. Като цялото това е най-лошото изпълнение на задачи от тук до края на света. Съжаляваме много, но ще ви оставим само две кошници. Първата и третата. И ги вече. Цигарите дайте да вземем, цигари би, цигари ще се прави саботаж. Това ще бъде най-интересната седмица от всички ферми по света, заклеям се. Заслужихме си го да ни вземат почти всички кошници. Човекът, докато не му бръкнеш от джобо, той не се поправя. Тази жена не става за фермер. Тя за нищо не става. Да. Да. За съжаление. Всъщност, да. Всъщност, да. Когато ме питахте има ли някакви размери, аз ви предавам абсолютно домичините. Дарина, знаеш ли кое ме нервира в тебе в момента? В тебе ме нервира в момента само едно единствено нещо, заради което супер много ме дразниш. Казвай. Нема да станеш, въпреки че ти не си мъж. Ти в момента се чудиш как да си оправдаеш фермерската семейство, така че ти не си виновна човек. Тая жена поне имаше едно, съжалявам, не успях нищо. Няма, братче, не ви сте виновни, заради вас съм в болница, заради вас нищо не е изпълнено, всичко е заради вас. Моля ви се, безсрамница. Тя дори не ни каза, примерно, отидете еди кой си, еди кой си. Тя ни събра всички момичета, хвана с чоколата и се тръгна. Я нямаше, бе, нямаше я, това е. Не, просто я нямаш. Но проблемата знаеш кое е, че не го осъзнава. Да? Аз това ти казвам едно извинявай. Мен това ме притеснява. Е, вие не сте ли я видяли до сега? 2.5 живеем с нея. Кога тя е съжалявала за никога. Нещо? Никога. Не, не, тя е болна. С главата обаче. Значи, който е фермер, дари на рата и да си ходи. Да. Не ли те срам това, дето го направи тази простите? До сега нямаш ли? Мисто да събериш, да организираш нещо, ти почна да дава закони. Его там, думата закона на фермера, думата на фермера. Фермер. Гечо вече даде тон на настроенията, които предстоят следващата седмица. Предстои, буквално казано, барутен погреб, на който ние ще стоим с драснати клечки кибрит. Ей, стига сме мрънкали. Бил съм 100 пъти в такива ситуации. Биеш, паднеш и да се правят трагедии. Окей, не може всяка седмица да взимаме всичко. За това, че не са получили задачите, главната вина първо носи фермер на семицата. Не защото е Дарина, защото е фермер на семицата. А другото, и ние сме виновни. Както сме виновни да вземе всяка една кошница, така сме виновни абсолютно всички за това, че не сме ги взели. Важното е да не продължаваме така, да се вземе пулка. Просто понякога трябва да се случи нещо такова, дори и по-лошо, за да може всички хора да се чукнат в главата и да проработят. Според мен ни очаква една доста тежка седмица. Глад и скандали я виждам аз тази седмица и горкомо на новия фермер.